ще играем Clash of Clans. В някакъв друг клан преди не знам колко минути. Какво става в чата? Това става. Всички искат донейт. Всички искат донейт. Защото знаете ли какво става? Знаете ли какво става? Водим. Сега ще искам спокойно. Да, срещу... Да, някакви. Искам да го видя първи от клана. Дано да ме включат във войната. Майко, всичко е... Мах. Нашия първия искам да го видя колко е силен. Искам също така да си видя номера. Защото ако моя номер е по-силен от мене, вече съм тогава рип, бате, рип. И много ми лаги. Само спамят в чата. Всички искат донейт. И на мен толкова много ми лаги, че искам си строша таблета в главата. Стани ли? Ще се оправиш ли? Проклето. Добре, не е тук да оправя малко таблета, че нещо бъдна. Взе, че се оправи. Аляхо. Нищо не мога да правя, честно. То да не казвам какъв е този таблет. В чата на тия хора се убиха да спамят. Убиха се, в смисъл... Не се убиха, те направо са... Добре, сори за това. Те направо колят. Не знам. Колят са, бе. Знаете ли какво става изобщо в чата? Този клан е бати активния. Аз точно такъв клан търсеха. Точно такъв клан. И се надявам да си победя номера само с Барберия. Защото това ми се оправя сега за балоните. Да, няма как го използвам. Майко. Оле, то май почва ли войната, бе? Да фъх. То клан е бати. Искам да видя първия от нашия клан. Най-хубаво. Кой левел клана? 6 левел клана. Ако искате го потърсете и влезте. Ама обаче, първия колко е силен. Първия е направо трепач. Първия е много силен. Стените само не знам кой левел. 10 левел стене. 10 и 9 левел стене. Ама едно такова парче е бая скъпо, едно такова парче земя. Аз пак земя. Ограда. Стените, Що чат направо? Отрепаха се. Искам да видя тази питка. О, 18 балона. Това от нашия клан. Нека да забърза. Дай по-бързо. Така. Бати, жалката атака. Това беше много жалка атака.
Аре, бе! Махни се от тук. Майка. Сега. Ай сега. Добре ли сте? Добре, да, ай. Дай. Аре, спамете. Донейт. До мен. На мен. Донейт. Някакъв ми е донейтнал. Още 1%. Аре, бе. Още един път да ме донейтнете. Нищо няма да стане. Аз си покажа джемове за вас, пък ви. Как ни го е срам? Аре, бе, донейтвайте. Аз ги карам и си. Още колко има от армията ми? Сега, бе. Аре, още двама барберена. Какво толкова има? Ай, го. Аре. Go Power Rangers. Go Power Rangers. И кога ще почне тази война? Аз мисля, че на предпоследно място в клана, защото тия от клана ни са... Разберете, но са силни. Мисля, прекалено силни. Добре, чак ми багна. Багнаме. Супер. Те по-надолу. Предпоследен съм. Да, ето. Искам да видя последния. Последния пак е горе-долу силен, да. Бива го. Ама първи левел мъртър. Те си оправят танхала на печи. И аз мисля да си го оправим. Някой ден. Добре, тази чаркула. Първи левел, сериозно ли? За това танхал трябва да е 4-ти левел, бе. Морталите. Втори левел, първи левел. Как ми го е срам? Тук това е втори левел. Какво се строи? Гоглените. Кой левел само? Първи левел гоглени. То се малко ръж. Обаче сините му са хубави. Хубави са му стените. Така аз си взема пари. Защото много ми трябва тия пари. Много ми трябва. Нямам толкова малко пари. Много малко пари имаме. Разбирате ли? Добре, нека да направим една битка само с барберяни. Ще търся някой с по-стабилни пари. Въхнал съм просто. Още двама. Спиги, е така. Аляху, бой, меленци. Вижте, даже да си пусна това от клан Касъл. Ама, не, ще го запазя. За когато ме нападне някой. Някой, когато ме нападне. Добре, сега остава само да запам какво правят барберените. Нищо няма да направят нищо. Поне може би две звезди. Да, две звезди. Както и предположи. Ако вземем 3 звезди, ще е много по-добре.
Добре, знам какво повтарям думите. Аре бе, по-бързо, барберене. Ще ми писна да го чакам. Дано да са ми пуснали гиганти 4 левел, може би 4 или 5 левел гиганти. Дано. Оле, риба. Ние му взехме 3 звезди, 74%, 2 звезди, окей. Доволен съм и на това. На това съм доволен. 14 купи, окей. Бил. Хищ ни бива. Трябва ми повече. Махни са. Пускам другото. Vai. Ai, se afisira isso. Fazer barbariana. Ah, what? Идем. Два. Така. В чата спряха да спамят. Също така някакъв му беше нападнал 55 барбериана и ми е взел 2 звезди. Искам да я видя. А не, what? Това съм аз. Дрънкото. Ще ги дрънкам. Какви? Така. Да, тук. Някакъв с гиганти ма е такова. Балони и гноми. Или как се казват тия там. Искам да видя атаката. По-бързо. Майко, изричах си всички гиганти. Това план не съм сигурен дали е български или английски или американски или крити. Просто викам май. Защото има по-силни хора и са доста и за донейта, не за друго. За донейта. Май взел на 100%. Добре, сега. Взимай ги парици, взимай ги. Той епизод стана вярно, че нямам джемове. Прибери се, чат. Добре, чата не ще да се прибере нещо, ама... Какво се прави? Таблета ми е бавен. Прибери се! Шибан чат. Сори за това. И да, хора, това мисля от клипа. Ще се видим в следващия клип. Чао!